Послание към евреите, глава 2, стих 1. Затова ние сме длъжни да внимаваме повече в това, което сме чули, да не би да го изгубим някога. Защото ако словото, изговорено чрез ангели, стана твърдо и всяко престъпление и непокорство получи справедлива отплата, то как ще избегнем въздаянието ние, ако пренебрегнем едно толкова велико спасение, което отначало, прогласено от Господа, се потвърди между нас от тези, които бяха го чули, като му свидетелстваше и Бог чрез знамения и чудеса, чрез разни велики дела и чрез раздаване даровете на Святия Дух по волята си. Добър слава на Божието Слово. Може да седнем ли, братя и сестри? Начина, по който книгата Евреи е построена, обърнахме внимание предния път. Авторът започна да обяснява колко велик е Христос, колко по-велик е от абсолютно всички ангели. И след като обясни колко е по-велик въз основа на властта, която има, въз основа на статута, който има като Божий син, въз основа на това, че той дава спасение, ангелите не дават спасение, авторът дава този следният текст, върху който ще се спреме. Темата на проповедта е продължение от неделя. Трябва да внимаваме повече и наистина има за какво да внимаваме. Предния път казахме, че тия 4 стиха са една заповед и 3 причини защо тая заповед трябва да изпълняваме. Ето е заповедта. Затова ние сме длъжни да внимаваме повече в това, което сме чули. До този момент какво бяхме чули от книгата Евреи? Първото е, че Исус е последното Божие откровение. Когато Исус дойде, спомнете ли си той какво каза? Аз не дойдох да отменя закона, дойдох да го изпълня. И думата изпълня има предвид да го направя пълноценен. Т.е. с идването на Исус, вече наистина Библията е цялостна. Исус казва, моята роля е да изпълня. До този момент закона беше недостатъчен, защото до този момент закона говореше за един, който трябва да дойде и да умре за хората. Той не беше дошъл. В момента, в който Исус дойде, закона вече беше изпълнен. Това, казва текста, е последното Божие откровение. Казва ни се, че неговата същност, той е Божия ипостас, неговата същност е божествена. Казва, че той е Божията слава, Божието сияние. След това казва, че само той умря за греховете, само той е наречен синът с определителен член, други няма синове, само той е единственият, който може да отчиства от грехове и само той е този, който е Твореца, който е Бог, който има пълната сила. И автора казва, като знаем всичко това, затова ние трябва да внимаваме повече върху това, което сме чули. Обърнахме внимание какво означава това. Причината, която се дава да внимаваме, първата беше да не би да го изгубим някога. И говорихме, че когато нехаем към Божието Слово, това обикновено води до унищожение. 80% от катастрофите в България са по невнимание. Някой си на телефона или гледа, като кара, заглеждаш се в някаква хубава планина, някаква хубав връх и не усещаш как пред тебе минава пешеходец или нещо друго. Та един вид едно нехайство се получава. И когато има нехайство, винаги води до проблеми. Та първата причина е да не би да го изгубим някога. Стих 2 ни казва това нещо. Затова ние сме длъжни, да внимаваме повече в това, което сме чули, да не би да го изгубим някога. Говорихме, че идеята да не би да го изгубим става въпрос за един сал, за една лодка, която няма котва. И когато няма котва, леко вълнение и самото море, то си идва и си отива, и си идва и си отива и постепенно лодката отива навътре в морето, а там е опасно. Там ни бряг виждаш, ни нищо, ни храна имаш, ни вода имаш, защото си неподготвен. И предполагам, ви виждате във вашия живот, аз виждам в моя и в практиката ми като пастир, че това идва много тънко от падането. Много е мазно, много е хлъзгаво. Хората не го усещат. През цялото време си мислиш, че всичко ти е наред. Хората около тебе го виждат, но ти не го виждаш.
Затова понякога е добре да се вслушваме на съветите на хора, които не обичат, и когато ни казват нещо, което не е правилно, да се вслушаме в този съвет. Обикновено първата ни реакция е: какъв си ти да ми кажеш? На мен ми е добре, на мен ми е хубаво, на мен ми е това. Да, ама дявола някой път идва, как казва Словото, спомняте ли си? Като светъл ангел. Много величествен, много красив, много уникален, но не е Исус. В сравнение с ангелите, Исус е милион пъти по и по добре. Това беше първата причина. Втората причина е ужасяваща. Искам да прочетете текста, който е на това или в вашите листове. Това е в стих 2 и 3. Казва: защото ако словото, изговорено чрез ангели, става въпрос за закона в Стария Завет, стана твърдо и всяко престъпление и непокорство получи справедлива отплата, то как ще се избавим ние, ако пренебрегнем едно толкова велико спасение? Аргумента, който авторът има тук, е от малкото към голямото. Как да ви го обясня? Представете си, че на излизане от църква някой от вас реши да ме наплюе. Ще се ядосам сигурно, няма да ни стане приятно, ама си излезете и ще си тръгнете. Няма да има последствия. Представете си обаче, че на пътя срещате една патрулка с полицаи и те са си свалили стъклото, ти влизаш в стъклото и бум-бум два пъти наплюваш двамата полицаи. Какво ще стане? Ще арестуват. За неуважение към охранителните органи. След това те борят на съд за така бързо дело, по бързата процедура, и вие, що сте много нахакан, отивате и наплювате съдята. Какво ще се случи? Ще отидете в затвор за известно време, за неуважение към властта, и може да ви дадат някоя парична глоба. Едно и също нещо правите с различни последствия. Каква е причината да са различни последствията? Властта, срещу която плюете, е от голяма, по-голяма и най-голяма. И наказанието е никво, голямо и по-голямо. Тук автора на Еврей казва: ангелите, които са по-ниши от Исус, дават закона. Бог чрез тях го дава. И когато го дава, текста казва, той стана твърдо, той няма мърдане от него. И когато ти го нарушиш, всяко престъпление се наказваш. Имаме цяла книга Второзаконие, Проклятие и благословения. Имаме книгата Левит, имаме Изход, имаме всички тия глави, където пише тия неща. И автора казва, ако за това, което е дадено от по-низшите ангелите, се наказва строго, дори думата е много интересна, всяко престъпление и непокорство получи справедлива отплата, автора продължава, то как ще се избавим ние, ако пренебрегнем това, което Исус ни дава? В случая Исус е много по-велик от ангелите. Много интересно. Автора казва, ако ти не обръщаш внимание на това, което Бог е направил чрез Христос, и виждаш в Стария Завет как са били наказвани тия, които са били наказвани според закона, непълното Евангелие, сега, когато нарушиш пълното, какво ли ще бъде огромно наказанието върху тебе? Аз искам да ви припомня, когато се нарушаваше Стария Завет, спомняте ли си закона, като се нарушаваше? Бог какво им казваше? Ще почнат болести, ще почне суша, ще почнат трудности, изпитания. Когато вървяха из пустинята и не следваха Господа, спомняте ли си какво се случи? Змии ги хапеха и ги избиваха. Имаха проблеми, бяха превземани, побеждавани от други народи, защото не следваха Господа. В един от моментите на Второзаконие, когато Бог казва, ето това е земята, която съм ви дал да влезеш, да я завладееш, аз ще бъда с тебе, аз ще те пазя, но ти трябва да изпълняваш моите заповеди. Чуйте какво казва Второзаконие 29 глава 18 стих.
Ако някой, като чуе тия думи на тази клетва, сам се благослови, вижте каква е интересна дума, сам се благослови, като си каже, ще ми е добре, дори да правя каквото си поискам. Но той Бог е верен, бе, не се притеснявай, дори сега грях да извършим, няма проблем. Бог е верен, Бог е любящ, Бог ще ни прости, Бог ще ни помогне. Сами се благославяме. Текста продължава. Тогава покрай сухото и мокрото ще изгори. На такъв Господ няма да прости. Веднага гневът на Господа и яростта му ще планат против този човек и всяко проклятие, което е написано в тази книга, ще падне върху него и Господ ще изличи името му под небето. И ще го отдели Господ от всички племена на Израел за погибел според всички проклятия на завета, написани в тази книга на закона. Представете ли си, колко пъти ние действаме като този човек? Самоблагославяме се. Аз знам, че е грях, ама той Бог, нали, любов и такива работи. С Бог шега не биваме ли, приятели? Още повече сега, като сме осъзнали, че за да можем ние да сме спасени, сам Божия Син е трябвало да пролее своята си кръв. Затова автора казва, хора, на вас ви е дадено най-голямата привилегия на този свят, сам Божия Син да умре за вас. И той е много по-велик от ангели, от пророци, от каквото се сетите. Друг като него няма. На друг не се кланяйте. На друг не отдавайте почет. Връзката между Бог и човек чрез друг няма. Само Христос, само Христос, само Христос. И когато вие си кажете, ама то може да е Христос, ама аз си обичам еди кой си, еди кой си, автора казва, ако в Стария Завет при нарушението на закона, даден от тия по-низшите ангелите, дойде такова огромно наказание, какво мислите ще е наказанието сега? Когато вие нарушавате това, което Христос се направи, по много хубав начин използва думата това велико спасение. Това е втората причина. Първата е, внимавай върху това, което чуваш, да го изпълняваш, да не би да го загубиш. Да не би да отпаднеш от благодата. Да не би за тебе да остане само един гняв Божий. И второто е, внимавай, защото освен, че накрая ще има гняв, ще има и наказания. Виж Стария Завет, Божието Слово, дадено чрез ангели, какво стана? Виж сега тук, чрез Божия Син, който е много по-велик от ангелите, ако ти имаш такова отношение към него. Между другото, знаете ли, че в Стария Завет, когато Израел нарушаваше закона, едно цяло поколение измря в пустинята. Бог каза, тези няма да влязат в обещаната земя. Всички от 20 години надолу ще влязат, но тези големите няма да влязат. И след това 40 години в пустинята. Побъркваха ги. Вместо след 3 месеца да бъдат в земя, където текат мляко и мед. Как сами хората се самоблагословиха. Какво ще правим тук? Нека се върнем в Египет, там има домати и краставици и квилини неща. Ако си спомните, ако четеме историята около изхода, земята погълна някой от тях, понеже бяха неправедни спрямо Господа, нарушаваха закона. Други казахме, змии ги отровиха. Когато влязаха в земята и вече имаха царе, спомнете си историята с съдиите, идолопоклонство след идолопоклонство, идолопоклонство, после с царете същото нещо. Проблеми, проблеми, глад дойде, стигна се до момент да изяждат децата си, защото обсадата, която стана около Йерусалим, не можеха да избегнат, почнаха да ядат децата си, представете ли си? Стигнаха до глупост да принасят децата си на боговете, на всеизгаряне. Господ ги изсрина, Господ ги унищожи и накрая за капак на всичко, историята казва, че след като 500 години ги траеше по времето на царете, накрая Господ каза, сривам ви с земята, отивате в Вавилонно робство и издигам един нов народ. С Бог шега не бива. Автора на Евреи точно това казва. Ако при тия по-низшите имаше такива сурови наказания, колко повече си мислите ще бъде наказанието, ако ние се подиграем с Божия Син и спасението, което Той носи. С
Искам да ви пусна едно видео. 1984 година, извинявайте, на 21 април има един човек, който се казва Христо Проданов. Знаете ли го? Това е първият българин, който е качил Еверест. Доколкото знаме, Карловец. Мисля, че е бил съученик на пастир Христо по това време. В един от моментите, мисля, че е навръщане, той измръзва. И тръгва екип, който да го спаси. Знаете ли кои бяха последните думи, които му се казваха на него? Не заспивай. Защото ако заспиш, тялото изпада в хибернация и замръзваш. Знаете ли какво направи Христо? Не издържа. Не заспа. Автора на Евреи ни повтаря няколко пъти: не заспивайте. Не заспивайте. Атаки от всякъде има. Изкушения от всякъде има. Изкушения да бъде на твоята. Изкушение каквото си искаш ти да правиш. Да си вярваш както ти си искаш. Автора казва: не, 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 глупости са това. Бог е дал сина си. Последното откровение. Дал е слово, дал е апостол, дал е абсолютно всичко. Как ти ще правиш това, което на теб ти харесва? Как ще го правиш? Ще пребъдваш в словото? Ще постоянстваш в ученията на апостолите, това, което ние имаме, в проповедите и в тия неща, и ще израстваш в Господа. Да не би накрая, спомняте си, да не би да го изгубиш. Това, което ти е дарено. И да не дойде наказание върху тебе. Защото със сигурност знаем, че преди имало наказание в Стария Завет, колко повече сега ще има наказание. Последната причина, която автора дава, за мен е най-прекрасната. Не, че другите не са. Другите ми изкарват такъва. Другите ме карат наистина, аз с отговорност, когато чета Словото, да седна и да се моля, за да може това Слово да ме промени. Вие знаете, когато спираме да ходим на църква, когато спираме да четем, когато спираме да слушаме проповеди, вярата ни отслабва, сърцето ни се закоравява и вече нямаме тая живенка, която само Бог може да даде. Нямаме спокойствие. Първото нещо, което идва, е страх от всичко. Притеснения от всичко. Сатана ни хваща и направи ненормални. Полудяваме. Защо? Защото не сме се прилепили към Христос. Третата причина. Автора казва: защото спасението ни е велико. Нека да обърнем внимание отново на стихове 3 и 4, където казва как ще избегнем ние това, което стих 3 казва: то как ще избегнем въздаянието ние, ако пренебрегнем едно толкова велико спасение, което отначало прогласено от Господа се потвърди между нас от тези, които бяха го чули, като му свидетелстваше и Бог чрез знамения и чудеса, чрез разни велики дела и чрез раздаване даровете на Святия Дух по волята си. Мили братко и сестро, ние, които сме изповядали греховете си, покаяли сме се за греховете си, които сме приели Исус Христос за наш Господ и Спасител, авторът казва: това не са глупави неща, това е велико спасение. И в тия два стиха той ще обясни колко е велико това спасение. Представете ли си, нека да се размисли малко, ние, които заслужаваме наказание, дълбоко вътре в себе си ние знаем, че нещата не са добре в нашия живот. Знаем, че спрямо Божия стандарт на святост, на истина и на праведност и на морал, ние не можем, по никакъв начин не можем да достигнем до там. И ако тръгнем сами да се оправдаваме и да се изграждаме, изработваме спасението си, нищо няма да стане. Бог е толкова по-голям, по-велик, по-уникален. Всъщност, за да влезеш в рая, трябва да си безгрешен и да си роден от девица. Няма такъв тук. И Словото казва, че ако ти не вярваш, идва едно ужасно наказание. Ние казваме, че ад, хората казват пъкала, мястото, което Бог е отредил тези, които са против Бог, да отидат. Вчера четах една интересна мисъл. Бог не вкарва хората в ада.
хората сами отиват към Ада и Бог постоянно им изпраща SMS и съобщения поради голямата си милост и благост и любов. И който откликне, Господ го отвръща от пътя към Ада. Но отвръщането става само по един начин, чрез Сина. Защо чрез Сина? Защото друг никой не трябва да приеме слава, освен Сина на Господа. Так колкото и да е голямо наказанието, автора казва тук, колкото и да е голямо наказанието, толкова по-велико е спасението, което Бог дава. Ако умираш от страх, че ще отидеш в пъкъла, в ада и в тия работи, погледни към Христа. И ще видиш колко голямо и превъзходно и прекрасно спасение ни се дава. Защо тук се казва, че спасението е велико? Защото този, който дава спасението, е велик. Исус Христос. До сега целта на автора беше това, да покаже на всички колко велик, колко превъзходен е Христос. И сега набляга върху тая част. Спасението, което превъзходния дава, е превъзходно. То е велико спасение. Вижте, начините по които това спасение се потвърждава. Първото е, то е прогласено от Сина. Стих 3. Което отначало е прогласено от Господа. Кой е начинателят? Той, който започва нашето спасение. Исус Христос, автора към края на Евреи, ще каже, Той е завършителят, Той е краят на нашето спасение. Не може да приемеш Христос и да правиш каквото си искаш, да се само благославяш. Трябва да устоиш до край в твоя си живот. Как Исус първи прогласи благата вест? Искам да ви разкажа. В това време, във времето на Исус, в Библията има определени пасажи, които никога не са се чели. Те са се чели, когато идва Месията, когато идва Спасителят. По това време те са били под римско робство. И за да прочетеш този пасаж, той е бил равносилно на революция. И когато се прочете такъв пасаж, такава е била традицията. Четеш пасажа и казваш, това слово се изпълни днес сред вас. Тоест, Месията е тука, Спасителят е тука. Вижте какво прави Исус, когато отива в синагогата в Назарет. И дойде в Назарет, това е Лука 4 глава, където беше отгледан и по обичая си влезе в синагогата. Обичая на Божия син е бил да ходи на църква. Ако ние нямаме този обичай, а Божия син го има, правете си изводите сами. И в събота се изправи да чете. Значи Исус не само е бил и стоял отстрани, нали, аз съм Божия син, вие си говорете, то словото е мое. Той е участвал в самия акт на поклонение. Една част от службата е бил момента, в който се чете Словото. Брат Клемент прави това нещо в нашата църква. Изпяваме 2-3 песни и имаме прочит от Словото. Това е правил Исус по това време. И чуйте какво става. Подадаха му свитък от книгата на пророк Исаия. И той като разгъна свитъка, нали знаете свитъка, от едната страна нагъваш, от другата разгъваш. Стигна до мястото, където беше написано Духът на Господа е над мене. Това е един от тия месиански стихове, които се чете само когато Спасителят е там. Иначе римляните могат да ги потушат. Духът на Господа е на мене, защото ме е помазал да благовестявам на сиромасите, пратил ме е да проглася освобождение на пленниците и проглеждане на слепите, да пусна на свобода огнетените, да проглася благоприятната Господна година. Ако вие сте там и знаете тази цяла информация относно този стих, каква ще бъде вашата реакция? Някой сигурно ще падне от стола, защото този текст не се е чел в продължение на 400 години. Текста ни казва, и като сгъна свитъка, върна го на служителя и седна, а очите на всички в синагогата бяха впити в него. Защото той прочете нещо, което ако Спасителя не е дошъл, не се чете. И вижте как завършва. Исус започна и им каза, днес се изпълни това писание
пред вас. Той стих и тая фраза бяха ключовите в оная култура да се знае, че Спасителят е дошъл. 400 години никой не го беше чел. Автор на Еврей казва, от начало нашето спасение беше прогласено от Господа. Виждаме го Исус как го прави. На друго място Исус казва, човешкият син не дойде да му служат, а да служи и да даде живота си за откуп за мнозина. На трето място, когато се срещна със своите си ученици, това е в Лука 24 глава, Исус казва, така е писано, Христос трябва да пострада и да възкръсне от мъртвите на третия ден и че трябва да се проповядва в Негово име покаяние и прощение на греховете между всички народи, като се започне от Ерусалим. Благата вест започна с Господ Исус Христос. Той каза кой е, каза какво ще стане с него и казва тие, които са след него, какво трябва да правят. Да проповядват прощение на греховете и в неговото име да има покаяние и прощение на греховете. Та първото, толкова е велико спасението, то е прогласено от Сина. Второто нещо, текста продължава и ни казва, то се потвърди между нас от тези, които бяха го чули. Кои го бяха чули? Апостолите. Жените, които бяха, Мария Магдалена, Саломе и всичките други, за които не са дори изпоменати. Исус, на Матей 28 глава, какво направи преди да се възнесе? Спомняте ли си? Даде за ръка. Ние не наричаме великото поръчение. Даде ми се всяка власт на небето и на земята. Следователно, идете при всеки народ, при всеки етнос, при всяка държава и проповядвайте спасение от греховете. Това велико нещо, което сте видяли. И между другото, искам да ви кажа, мили брати, християнството е основано на очевидци. Това не е някой човек, който се изпълнил изведнъж с Божия дух и решил да пише неща, които няма как да се докаже. Обърнете внимание в Библията, на колко пъти се казва, кой е бил, на кой е брат, на кой е братовчет, в кой град, на коя улица и всички тия детайли. За да може, които са чели първото Евангелие, първите четци да могат да отидат и да намерят и да разберат дали наистина това нещо е така. Лука започва Евангелието си по следния начин. Много предприеха да пишат, видя се добре и на мене. И старателно проверих всички неща, за които ти пиша, че са истина. Което означава, че апостол Лука, евангелист Лука, извинявайте, е интервюирал Мария, Божията майка. Ние знаем в Словото, че той е бил спътник на апостол Павел и е бил с Тимотей и казва това, което аз пиша, Евангелието на Лука и цялата Библия е писано от човек, който го е проверил от очевидци. Самия автор на Еврей по-нататък казва, потвърди се между нас от тези, които го бяха чули, първите слушатели. Първо те са проповядвали апостолите и след това виждат, че идва краят. Почва да ги избиват като мухи властта, която е по това време. Първия, кой е убит от апостолите, знаете ли? Яков, господния брат, обезглавен от Ирод. След това Стефан, нали Стефан е първия мъченик, но тия, които са глава на църквата, Яков, Петър и Йоан. Яков е първия, който е бил обезглавен. Та, текста казва, толкова е велико, започнало от Исус. Исус е първият, който е започнал да разказва за благата вест. След това неговите хора, апостолите, са започнали да разказват на всички и някои от тях са решили да запишат тези неща, през които са минали. Така ние имаме Новия Завет, който е тук. Той е очевидци, това не са измислени работи, мили братя и сестри. Третото продължава текста, свидетелствано е от сам Бог Отец. Като му свидетелстваше и Бог чрез знамения и чудеса, чрез разни велики дела. Между другото, ако прекарате един курс за сравнително изучаване на християнството с всички други световни религии, ще обърнете внимание, че в християнството има невероятни чудеса, които никъде другаде не смеят да пишат за тях. Или ако пишат нещо, то е отиди в един град и изцели един човек. Тук словото много ясно ни казва кой е изцелил Исус, кой е спасил, на кой е простил, това е дъщерята на Яри. Веднага може да идем да намерим историческите извори относно него.
на римския стотник, който е бил в Капернаум, на който Исус изцери слугата. Веднага можем да отидем и да намерим това нещо. Лазар, казва ни са къде живее. С две думи, Лазар е излез. Он е на разлагане, стана и излезе. И текста казва, от този момент много хора повярваха в Бога, като гледаха Лазар възкресен. И властите искаха да убият и Лазар, и Исус, за да потулят абсолютно всяко нещо. Новозаветните чудеса и знамения, които са споменати. Тук текста казва, знамения, чудеса и велики дела. Нещата, които са се случили, са невероятни. Излиза един, който може да прощава грях, когато всички знаем, че само Бог прощава грях. И той казва, за да познаете, че човешкият син има власт да прощава грехове. Казвам на тебе, човече, стани, вземи постелката си и ходи. И он я става и тръгва. И хората са шашкат. Да не би той да е месията. Това е момента, в който Отец свидетелства за делото на Исус Христос, за делото на спасението. Когато Исус трябваше да нахрани 5000 човека, само мъжете, с 5 хляба и 2 риби, спомняте ли си какво направи? Издигна хляба нагоре и каза, благодаря ти, Отче, че ме слушаш, аз знам, че винаги ме слушаш, но това го правя, за да могат те да видят, че ти си този, който даваш тия благословения. Бог е давал непрестанно потвърждения, свидетелствани, че това спасение, за което се говори, е по-уникално, превъзходно нещо. И третото нещо ни казва текста – раздаване на даровете на Святия Дух. Даровете на Святия Дух са били давани с една цел – да се види, че посланието е истинско. Искам да ви попитам, ако видите някой човек, който е бил звяр в предишния си начин на живот и изведнъж е кротък, смирен, радостен, благославящ, не кълнящ, помагащ, не отритващ, какво ще си кажете? Тук нещо се е станало в живота на този човек. Ние го знаем кое е това. Плода на духа. И този човек изведнъж придобива дарби, с които чете словото и разказва на хората това, което е прочел. Някой пък получава хората въз основа на словото. Третият е гостолюбен, гостоприемен, приема хора. И ти си казваш, тия хора са много странни, какво е това нещо? И те ти казват, Бог дойде в живота ми. Исус ме спаси. И ти си казваш, много хубаво, обаче, един ти казва, какво обаче бе? То си е променил живота на 180 градуса. Помниш го какъв беше? Виж го сега какъв е. Той ти говори за Бог, преди псуваше. Ти го мразиш и събиехте, сега ти го мразиш, той те благославя. Това е делото на Святия Дух в нас, който напроменя, променя и променя. И делото на Святия Дух е много важно. То предпазва човек от фанатизиране. Ще ви дам най-прост пример. Човек, който е фанатик, е готов да не спазва закона, защото не му изнася под предлога, че е Божие. Прави го за Божието име. Да сте видяли някой от апостолите, влизайки в моменти, където имат проблеми с закона, да кажат, а, Божия закон е по-велик от тоя. Няма да ви го спазваме. Има ли такъв момент? Няма. Само един случай има, където религиозните лидери казаха на Петър, забраняваме ви да получавате в това име. Петър каза, вие сте религиозни, вас е да слушаме или Бог да слушаме. И ви видяхте Исус какво направи тук. Но това е друго. Няма. Християнина спазва. Християнина е за пример, християнина е за благословение, християнина е невероятен. В християнина живее плодът на духа. Не знам дали обърнахте внимание, мили брати и сестри, но обърнете внимание, Син, Отец и Святи Дух. Те тримата потвърждават валидността на спасението, което Христос носи. Затова автора казва, толкова велико спасение. Бог е направил всичко възможно. Дал е сина си, единородния, единствения, да умре.
и го е потвърдил по всички възможни божествени и човешки начини. Самият син донася идеята на благовестието, Бог Отец се потвърждава чрез чудеса, знамения и велики дела и Святия Дух чрез дарбата на Духа, чрез плодовете на Дух, чрез промяната на живота на хора, които само Той прави, показва на хората, че това наистина е истинско. И апостолите, които разнасят благата вест навсякъде, като тебе и мене. Защото ние където и да сме, ние разказваме на хората, защото ние сме преживяли нещо невероятно, толкова велико спасение. Грехът ми е простен, аз съм новороден, Бог не ми е враг, Бог е мой приятел. Аз се покланям на Бог не от страх, а от почет. Той е дал най-милото си за мене. Как аз ще продължа да лъжа, да мажа и да крада? И авторът на Евреи казва, внимавай, Бог е дал най-милото си, Бог го е засвидетелствал чрез сина си, чрез себе си, чрез знаменията, чудесата и великите дела и чрез Святия Дух и чрез апостолите. Имаш го написано черно на бяло. Внимавай, защото ако в Стария Завет имаше проблем да не спазваш закона, смятай сега какво е. С Бог шега не бива. Галатяни казва, каквото посее човек, такова ще е пожени. И го е писал към християни, не към неверващи. Казва, ако сееш с плата, по плата ще жениш, тление и смърт. Ако сееш по духа, в духа ще имаш вечен живот. Та виждаме нещо уникално. Спасението е толкова велико, защото е прогласено от сина, от отца и от Святия Дух. Мили братко и сестро, искам да ви задам един въпрос. Вие имате ли страх от Бога? Вижда ли се в делата ви, че имате страх от Бога или нехаете за богатството на Божията благост и милост, като не осъзнавате, че Неговата кротост и дълготърпение е средство да ви спаси и да ви приближи повече към вас, а не че Бог не го интересува какво правите. Възможно е до такава степен да ни е закоравено сърцето. Имаме ли страх от Бога за всяко нещо, което прави, за всяка дума, която Исус казва, всяка гнила дума изречена, ще отговаряте за нея. Яков, апостол Яков казва, който владее езика си, е това е мъж. Е това е истински силен човек. Много по-велико е от всяко друго нещо. Да си четеш Библията по 5 пъти на ден, да не изтърваш служба, да даваш милостиня и в църквата, и извън църквата. Езика. Във вашия език има ли страх от Бога? Във вашите мисли има ли страх от Бога? Във вашия начин на живот вижда ли се, че ви имате страх от Бога? Или както казва Павел, не хаеш за богатството на Божията благост, кротост и дълготърпение, без да разумяваш, че Божията благост те води към покаяние. Днес, мили братко и сестро, на нас ни е представено толкова велико спасение. Някои от нас са участници в това спасение, но може би, като хората в книгата Евреи, сме решили, че не си струва чак толкова много. Няма нужда чак толкова да навлизам в Божиите работи. Посланието написано с тая цел. Напротив, струва си. Защото след това идва блаженство в Божието присъствие за цяла вечност. Ако ти, мили братко и сестро, по някакъв начин си като един сал, като една лодка и един кораб, които нямате котва и сте се отдалечили от Бог. На приказки може да сте перфектни, ама вие си знаете делата, думите и мислите какви са. Ако вие сте се отделили, Словото казва, ние имаме здрава котва, чрез която влизаме в най-святото място. Не излизаме, както сало ти в открито море, а влизаме
в пристанището на безопасното в Светая Светих. Знаете ли коя е тая котва? Исус Христос. Евреи 10 глава, ще стигнем до там. Та ако днеска ти се водиш свободно по вълните, Словото ти казва спри. Спри. Това, че не си наказан и вършиш грешни неща, не означава, че Бог не хае. Не бей да пренебрегваш Неговата кротост, благост и милост, които имат за цел да те доведат до спасение и да те утвърдят. Време за размисъл има. Надявам се тая вечер да не заспите с някой филм или на масата, или като дръпнете малко винце, не знам какво пиете, за да заспите. Призовавам ви, мили брати и сестри, да размишлявате върху тия стихове. Имате го написано, първите 4 стиха. Направете едно изследване на вашия живот. Къде стоите? Защото това, което ви е представено, това, в което сте вкусили да станете участници, е велико. Исус го е представил, Бог го е потвърдил, Святия Дух го е запечатал. И ние го имаме написано чрез апостолите и служителите, водени отново от Божия Свят Дух. Това, което ние имаме, наистина е велико спасение. Господа ни благослови.